Здравейте, брати и сестри! Преди да сте видели как съм се изкарал в Амстердам, няма как да не отделя и няколко секунди за спонсора на този клип, благодарение на който, разбира се, аз имах финансовата възможност да отида и да създам този влог. Та този мой благодетел в живота се казва Surfshark VPN, който ме пази от лоши хора и хакери в нета. И сега ще ви изредя четирите негови преимущества. Едно, Surfshark ти сменя адреса и ставаш непроследим за хакерски атаки с него. Две, Surfshark Alert е супер яката опция, която ще ти извести точно като някаква аларма на телефона, че твоя персонална информация е изтекла. А за да не ти изтича персонална информация, логично не трябва да влизаш навсякъде. На трето място, пускай задължително Surfshark VPN, когато трябва да купуваш самолетни билети, защото така можеш да избегнеш така прословутата ценова дискриминация. И съответно да спестиш доста средства. И на четвърто, но не на последно място, получаваш повече филми и сериали в платени платформи, като Netflix, като влизаш съответно в базата данни на абсолютно всяка страна, която ти си пожелаеш. Пускаш си, че си в Америка, гледаш филмите на Америка. Пускаш си, че си в Германия, гледаш филмите на Германия. Много просто. Правиш един профил, получаваш неограничен брой устройства, евро и 86 на месец при 2-годишен план, което очевидно прави около 3,50 лева месечно, което не е нищо, а с промокод Чефо може да спечелиш още 3 безплатни месеца, брат. Линкче в описанието на клипа. А сега вижте как скитосвах сам и какво ми се случи в града на греха. Здрасти, брат! Здравейте, брати и сестри! Казал съм ви, че не мога без приключения. Така функционирам и така съм истински щастлив. Този път дори го направих без компания. Този път избрах Амстердам и поневоля Айндховен. Само вижте как изкарах 3 дни сам в Нидерландия. Сам в Амстердам. Как го реших? Как няма да го реша? Хората около мен започват всичките да се женят, да забременяват, да се сгодяват. Аз обаче съм на 28, няма нещо, което да ме задържа, да ме нямам домашни любимци, деца, гаджета, хареми и прочие. И си казах, ми няма пък крайно време да отида в тази дестинация. Обаче в момента съм в Айндховен, така че приключението започва много любопитно, бих казал, тъй като снощи в Амстердам е имал някаква буря, влаковете са затворени. В момента съм на централната алея в Айндховен. Никва идея какво бих направил тук с времето си. Предполагам, мога да се засиля до някой кофешоп, просто за да видя местната атракция, разбира се. Аз така чисто от любопитство, не от друго. С образователна цел. Толкова е хубаво, като никой не ме познава. Няма хора, които ти навлизат в личното пространство по нетрадиционен начин, тип Чефо, той ти ли си, бе? Абе, Чефо! Абе, къде ходиш, бе, Чефо? Майко! И прочи. Аз между другото вече в картата видях едно място, наречено Coffee Shop Pink. Да, да видим за какво става дума сега. Ето е нашата финална дестинация, хора. Pink Coffee Shop. Погледнете само опашката за какво става дума. То е все едно от тези хора чакат за банани по време на комунизъм. Ох, не моля. Така, свършихме и тази полезна работа. Естествено, няма да демонстрирам какво правя след кофешопа, просто защото няма да е възпитателно, нали, за моята аудитория. Само ще ви кажа, че вътре беше толкова позитивна жената, която ми продаде нещата. То беше абсурдно. И вътре опашката продължава. Ти чакаш едно 10 минути. Вътре наистина супер цивилизовано. Има си менюта, нали, избираш си какво, що, как. Впечатлен съм просто. След посещението си в кофешоп и консумацията на определен продукт от него, аз се разходих по Мегдана на Айндховен с надеждата да имам възможност да отида същия ден в Амстердам, както по първоначалния план. Това не стана, защото влакове нямаше заради буря, желанието ми за джънк фуд се отприщи, изджасах 4500 калории, а на другата сутрин хванах пътя. Ден 2, 6:40, едва се събудих, въобще не съм спал, нямаше как да спя, след като съм изял между килограм и половина и 2 джънк фуд. Взех си много хубава полка и това е, че аз, докато съм тук, повече няма да влизам в кофешоп. Бях изключително бавен, не можех да вържа нито една адекватна дума или конкретно изречение. Мисля, че определено си така дава резултат това, че отдавна не практикувам това забавление. Така, отивам в момента към гарата, стискам палци, всичко да е наред и
живот и здраве да има влакове за Амстердам, за да мога си да започна почивката на чисто. Общо взето това приключение в Айндховен ми костваше около 50 евро, имайки предвид, че сега трябваше да си купя нов билет за Амстердам за още 20 и няколко евро. Ние сме ларше, ние сме тук просто дошли. Ей така, на мята да хвърля. Рано сутринта Амстердам ме посрещна подобаво. И не, не с леки жени и леки наркотици. Това е един от най-подходящите градове за самостоятелни пътешествия. Ами отлично е времето на втория ми ден на самостоятелната ми екскурзия. Въобще не съжалявам, да не си помислите нещо, че съм се прецакал. Като прогнозата е такава, че два дни ще туха и ще вали. Няма проблем. Първата ми работа като типичен турист беше да посетя смарт-шоп. Така наречените смарт-шопове предлагат абсолютно легално трюфели, които напомнят ефекта на халюциногенните гъби. Това обаче е единствено за хора, които знаят какво вършат и не се препоръчва за нестабилни, неовладяни души или незапознати млади надежди. И за да може този влог да е максимално достоверен и така близък до реалността и истината на Амстердам, естествено, че така употребих една малка кутийка с трюфели, което би трябвало да бъде, как да кажа, нещо като лека версия на гъби. Реално погледнато това, което ми се случи, беше да ми се доспи. Буквално малко си поспах, така около час и половина в заведението. Както виждате, съм абсолютно трезвен, с така ясна мисъл. Точно защото си казах, че ще имам супер рандом дни в Амстердам, реших да посетя един музей, който го бях загледал още преди да дойде в града, наречения Юзия. Мега интересен ми се струва. Имам чувство, че само лапета влизат вътре. Въобще не ми пукаше на мен и си давал като поп 22 лева. 22 евро. Обаче, както се казва, кеф цена няма. Сега ще го разгледаме и него. Това е много подходящо, особено след трюфели. Добър тайминг на събитията си правя само обаче. Положително бих предложил Юзиъм на 3-годишната си дъщеря след време, на Instagram wannabe инфлуенсърка или на инфантилен гимназист. Това има своя чар, но ако сте на мъжки трип в Амстердам, не ви препоръчвам да си загубите времето тук. Същата инвестиция в бъдещето си може да направите и в някой бар и поне няма да се чувствате прекарани. Красиво е, макът за 44 лева, ай мерси, няма нужда. На колко години си бе, Стефане, да ходиш тук в някакви музеи в Амстердам за лапета? Голям мъж станал. Хора, няма какво да се лъжим. Когато си правите програмата от днес за днес, от днес за след минута, няма как да не се случват и рандом нещата по музей, например. Сега обаче вече ще се случи нещо премислено и не рандом. И това, че просто ще седна в една бирария да изпия една бира. Ах ти времето, брато! Най-после дойде моментът на истината. Хванах си метро към най-известния квартал в Амстердам, който се казва Йордан. Квартал Йордан, брат. Това е кварталът с всички малки тесни улички, канали, бирари, кръчми, най-голяма сбирщина от всякакви хора от всякъде. Ударих една тъмна бира за отскок в автентична бирария и отидох към прословутите червени фенери. Мястото, където можеш да консумираш женски тела, абсолютно законно. Да ходя ли на платена любов сега, да не ходя ли на платена любов? Значи хора, тъкмо да почна да снимам и ми става неудобно, точно щях да захвана няколко девойки в кадър. Истината е, че най-после дойдох на прословутите червени фенери. Гледам малко като, как да кажа, детенце в цирк. Странно чувство е да видиш жени просто като парче месо. Повдига ти адреналина, но не се възползвах от тази уникална оферта. Избрах да посетя едно от най-известните еротични шоа – Каса Росо. Значи, пичове, какви неща видях за 40 евро, айде няма да задълбавам. Ден 3, признавам, това, което се случи с нощи, няма аналог в целия ми живот. Това беше един от най-бурните ми дни. И Амстердам определено оправда името си и оправда моите очаквания. Това, което ще направя сега е да се порадвам отново на прекрасното време и да посетя музея на Ван Гог, защото не съм тук само за, с извинение, курви и витрините на червените фенери, а и за малко културен туризъм все пак. Абсолютно задължителна за посещение забележителност в града. Ван Гог е един от най-популярните художници на всички времена и съответно нидерландска гордост.
Това е същият този, който си реже ухото и го дава на проститутка. Радвам се, че на предния ден нямах такива намерения за себе си, докато бях на фенерите. Видях и двете му най-известни картини – Слънчогледите и Селени белещи картофи. Ако отидете в Амстердам, задължително посетете музея. Ние, че времето приятно в Амстердам, където пет пъти ме фръкна шапката, човек. Това е... Аз не знам хората тук как живеят. Ние ли сме изнежени? Ние ли сме изнежени? Брат, не е спрял да духа, не е спрял да вие, да вали с нощи. Нямаше транспорти и се стиснах и си казах, няма да давам 20 евра за такси. И какво направих? От центъра до хостела, час и нещо, нощно време, прибирайки се, бягайки, мокър. И естествено, както всеки друг мейнстрим турист, отидох на разходка с корабче по каналите на града. Около 1 час по-късно и 12 евро по-малко, вече бях разгледал главните атракции в Амстердам от вода. Водният транспорт е широко разпространен и можеш да си вземеш даже водни таксита. От многото лодки обаче водата в канала не е най-чистата на земята и на места е пълна чорба. Разбира се, че минаваш и под култовите мостчета в квартал Йордан. Страшен фен съм, откакто ходих в Белгия, там наистина преядох буквално с уличните пържени картофи и тук ги има в Холандия. Толкова вкусни ги правят, бухват ги отгоре с няколко соса, ма просто всеки друг junk food ряпа да еде. Казвам ви честно, това е едно от най-любимите ми неща по тези географски ширини. След това се случи поредното потвърждение на това колко е хубаво и неочаквано да пътуваш сам. Срещнах абсолютно случайно стар приятел от надпис, който не бях виждал цели 7 години. Поляхме супер неочакваната среща, даже я поляхме два пъти. Пешо ми показа още тарикатски места в града. Така, сега ще мина по най-тясната уличка на Амстердам. И както можете да се досетите, тясната улица завърши с още витрини с жени, които логично нямаше как да снимам. Абе, общо взето Амстердам няма как да не те изненада с поне едно нещо. И така, маняци, ако нямате ангажименти, ако нямате приятел или приятелка, независимо от пола, независимо от възрастта, пробвайте поне веднъж самостоятелно пътуване. Но според мен е супер важно човек да се хвърля постоянно в непознатото. Така става още по-смел и още по-богат душевно. Аз избрах Амстердам. Оставете ми в коментар под клипа вие кое бихте избрали. И разбира се, ако този клип ви е харесал, лайк, сабскрайб и всички производни. И за да е приключението пълно, в последния момент реших да не се прибера от Амстердам, а да излетя директно на друго приключение. Къде? Предстои да разберете. Жокер. Топло е и има палми. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао!